Какви красиви торти имаш! Възхитена съм! Иска ми се да опитам всичко възможно най-скоро. Чакай ме! Идвам при теб. Ох, това е любимата ми малка сестра Нанси. Здравей, Нанси! Вау! Какво си направила? Развали всичко! Сега трябва да започнем кулинарното предизвикателство. Много вкусни неща за мен. Да вървим! Искам бургер! Направи ми най-вкусния бургер в света! Разбира се, всичко ще бъде направено. За начало включете подходящата светлина. Перфектно! А сега нека изпържим кюфтето за бургера. Ще бъде толкова сочно и невероятно вкусно. Сега слагаме готовото кюфте върху бургера. Сложете малко салата, сирене, а сега трябва да го запечете с горелка. Това ще бъде наистина вкусно. Само си представете вкусното топено сирене и сочната кюфтенце. Това е невероятно добро. Сега да запържим бекона. Сложихме го върху бургера. А сега свежи зеленчуци, домати, краставици и пържени гъби. За да остане бургерът сух, добавете горчица и кетчуп. Колко вкусно ще бъде! Затваряме го с питка и поставяме шиш отгоре, че всичко е готово. Перфектният бургер е сглобен. Моят бургер се оказа истински шедьовър. Вероятно не можете да го видите. Включете светлините. Можете да се възхищавате на моя готин... Кулинарен шедьовър! Ах, справяте се чудесно, шеф! Вау! Слагаме всички най-вкусни зелени зеленчуци в блендер. Авокадо и ето още броколи. Ще бъде много вкусно. Сега разбиваме всичко в блендер и добавяме малко брашно, чупим едно и... О, получих чудесно зеленчуково хлебче всъщност. Слагаме го върху тавата за печене и след това изпращаме всичко в фурната. Време е да извадим готовата питка. Само не се изгорете. Каква красота! Перфектна зелена питка. Нека я разрежем. И започнете да сглобявате бургера. Листа от маруля, малко горчица, след това авокадо, а след това краставица. Зелена чушка и сипете соса върху всичко отново. Получих невероятен зелен бургер. Ами ако просто погледнем колко е здравословно и апетитно. Измислих нещо друго. Мога просто да си поръчам бургер от Макдоналдс. Ще бъде толкова страхотно! Само... Знаеш ли, трябваше да добавим още кюфтета, за да стане наистина невероятно вкусно. Та, къде бяхме? Вау! Ето го бургерът ми и е невероятен! Вау! Има толкова много различни бургери. Всеки е толкова вкусен. Искам да започна с този. Изглежда много вкусно. Вау! Наистина е вкусен. А и беконът е вкусен също. Толкова е вкусно. Защо ни е нужно това? Трябваше да спра, но имам нужда да опитам още. Какво е това зелено нещо? Нека го опитаме така или иначе. О, има ли само зеленчуци тук? Оф, не искам да ям. да виждам това. Виж този мрачен бургер от сестра ми. Вау, толкова много пластове тук. Вкусно. Искам още и още и още. О, да, вкусно. Много е вкусно. Възхитен съм. На 30 години съм. Този бургер спечели. Наистина ли? Ура! Макдоналдс е най-добрият. Аз спечелих, след като ми развали тортата, направи ми нова. Спечелих. Така че е много лесно. Напълнете силиконовата форма на полусферата с бял шоколад, а сега трябва да замразим всичко. Спрей за моментално замразяване бързо ще се справи с това. А сега добавяме малко сироп, блат, малко повече ягодов крем. И нека затворим всичко с другата половина. Перфектно! Имам няколко сладки шоколадови топки. Те трябва да бъдат свързани една с друга. Сега, изстискайте бял шоколад отгоре и залепете още няколко слоя шоколадови топки върху него. Чудесно! Най-лесното остана да нанесем красиво розов спрей или лаво-шоколадово велур върху цялата торта. О, да! Колко красив се получи! Това е произведение на изкуството. Даже е жалко да го изядеш. И ще отида да... Аз съм плодова торта. Трябва да сложите форма около тортата и сега хвърляме плодове и ягоди между формата и тортата.
Имам съвсем различни, когато напълно покриете тортата. С горски плодове Добави мед. За да получиш мед, трябва да посетиш моята обичана пчела. Пчела медоносна, тук ли си? О, здравей, скъпа моя! Донесох ти букет от цветя, за да можеш да направиш най-вкусния мед. Имам подарък за теб. Този буркан с мед е за теб. Надявам се да те видя отново. Чао, чао! О, каква красота! Сега имам цяла бурканче с мед и всичко, което остава, е да залея тортата с мед. А сега нека използваме спрей за бързо замразяване, за да замразим всичко. Когато сме замразили всичко, можем да премахнем прозрачната форма. Имаме всички горски плодове и мед замразени точно върху тортата. Толкова е красиво! Вкусно Орео! О, баба направи толкова готина торта! А какво с мен? Трябва да го направя възможно най-скоро. Ще направя Орео торта. Това наистина ще бъде страхотно. Сложете Орео на чинията и след това залейте с нутела отгоре. И намажете всичко с лъжица, разбира се. Ще бъде толкова вкусно! Просто го излей равномерно и после мога да оближа лъжицата. Толкова добре. Добре! Сега да добавим KitKat. Поставете го отгоре. И разбира се, ще добавя и малко марш шоколад. И малко бял шоколад. И да излея някои сиропи отгоре. Някои M&M и мармалади от Кока-Кола, разбира се. Вуала! Всичко е готово. Можете да опитате. О, боже мой! О, тортите са страхотни! Шокирана съм! Това е толкова яко! Искам да опитам този балон! Супер вкусно е! Никога не съм яла торта балон! Толкова е яко! Обичам го! Искам още! Бял шоколад и ягодов пълнеж! Страхотно! Тази торта е много добра, а тази изглежда много сладка. Има толкова много гарнитури тук. Ще бъде много вкусно да опитаме. Колко сладко! Никога не съм изяждал всичките сладкиши наведнъж. Вкусно е! И можеш да си оближеш пръстите след това, защото са покрити с шоколад. И накрая, бабината торта. Трябва да го пробваме скоро. Изглежда вкусно. Вау! Нереално е! Много ми харесва. Бабо, ти си най-добрата. Обожавам го. Бабо, ти спечели. Наистина ли? Невероятно се радвам. Не можех дори да си помисля, че мога да спечеля. Мога ли да получа коктейл сега? Искам да пия нещо вкусно. Толкова е лесно. Всичко ще бъде готово сега. Вземаме ананаса, премахваме ненужните части. Сега вземете потопяем блендър и разбийте всичко вътре. Трябва да получим вкусен сок от ананас. Ето, готово е. Налей малко. Ананаса. И след това добавяме боровинки. И после още ягоди. Погребаните на страна, време е за сламка и чадърче. Вкарваме сламка, след това коктейл тук е готово. Беше много лесно. Бабо, твой ред. И аз ще направя цитрусов коктейл. Изтискай лимоните. Трябва да изтискаш целия сок от всички тези лимони. Здравей, бейби! Как си? Тук изтисквам лимони. Това е със сигурност сега. Преживях последните капки и остава да добавя горски плодове и плодове. Нека да сложим киви, ягоди и малко портокали и свежа мента. Но какво друго ми трябва? О, точно така! Спрайт! Няма начин! Това е мое! Не е Грейди! Опа! Извинявай, приятелю! Не исках да го направя! Въпреки, че, знаеш ли, всъщност исках. Налей малко спрайт в чаша като тази. Сега определено е готово. Постави сламката. Каква красота! Леле! Какви страсти тук! Слагаме всички мармалади в чаша. Толкова са вкусни. А сега ги напълваме с фанта. Много я обичам. Всички мармалади са станали толкова красиви. Виж това. Остава да вкараме сламка и можеш да сервираш. Заповядай. Вау! Всичко изглежда толкова яко. Искам да започна с това. Толкова вкусно и толкова много плодове отгоре. А какво да кажем за това? И това е супер яко. Обичам го, бабо. А какво е това? Това е коктейл с мармалад.
Харесва ми! Нека да го опитаме! Но кой коктейл печели? О, точно така, готвачо! Ти си най-добрият! Наистина ли? Победата е моя? Толкова съм радостен. Доста неочаквано. Макар че не, знаех го. Щеше да съм аз. Аз съм най-добрият. Благодаря, че гледахте! Харесайте и се абонирайте за канала, за да бъдете първи да гледате най-добрите видеа! Напишете в коментарите кое ястие беше най-якото! До скоро!